Започнах да правя един портрет на Ганди, за да се фокусирам върху личността му. И това много ми помогна да се приближа до него и да усета по-добре идеите му и да осъзная колко усилия е положил, за да изгради и да превъзпита първо себе си и после с примера си да увлече огромни маси хора. Картината ми «Вълната» е посветена на таланта, на способността на Ганди да увлича огромни маси от хора от различни епохи, да посветят живота си на служене на общността и да повярват, че могат сами да се справят, сами да контролират съдбата си.